Така, здравейте отново. Намирам се на мраморния плаж. Всъщност те са два един до друг. Този се казва Порто Вати. Има някаква рекичка и аз не пропускам да се наджопкам. Ето Порто Вати. Ето народа къде се цъмбурка. И сега ще отидем до морето. Да, отстрани е много хубаво, но няма пясък. Има някакво мраморно брашно. Има много народ. Грам сенчица няма. Така, сега ще влезем в моренцето на кръченицата. Да. Всъщност ето на мен няма грам пясък. Има саманат, мраморен брашно. Сега ще отидем да проверим другия плаж как е. Така. Иначе изглежда прекрасно. Ето гледката нагоре каква е. Продължаваме разходката. Тук има мънички сладички дечица. Плажната ивица е няма 50-60 метра. Ето го единия край, който води към другия мраморен плаж, при който отиваме. И ето и от срещната страна. А ние сме хей зад този кран, зад това хълмче.